И здравейте, скъпи приятели! Днешното видео Его Васкича. Здрасти! Сме обещали да направим видеото малко по-рано, да влезем в изчислителния. Сме се навлякли с 300 кила дрехи. Може видите каква природа, какво е сред нас. Това е уникално. Пролет. Пролетно време, май месец. 5 май. 5 май 2026 година. Уй, чакай. Вече искаш да се апгрейдна с микрофони. Най-сетне се завърнах, че затегна то 3 път малко, че се разходи. Имаме си поварим бая път нагоре. Хубаво е тук. Уникална помежду другото. Има някакви кучета. Което малко ми е странно, ще има кучета. Какви сте кучета? А защо трябва да има кучета тук? Има някакви кучета, гайс. Най-вероятно има и хора, може би. За кой сте кучета? Нямам идея. А тук трябва да има хора, щом има кучета. Би трябвало. Я извади нещо, бе. Извади електрошок. Защото тия кучета не ги знам какво ще направят. Така. Надявам се този епизод да ви хареса. Абонирайте се за канала с камбаната, лайквайте, коментирайте дали ще ви хареса. Така. Варим електрошок, защото има кучета. Ето И плюс това черно. имаме да варим още малко път, след което влизаме. Да, няма нужда да го пускаш. Разбрахме, че имаш. И аз имам. Взел съм 2 фенера. Добре, престани. Престани, бе! Стига. Така. Уй, какво е тук, бе, бахо майката. Така. Стига, бе! Спри се, че се чува много гадно на клипа. Така. Другото, което е, че изчислителният е изоставен от много време. близо около 12 години. Сградата е работила през Това е историята. 2011. Не, всъщност сградата е работила 1800 и някоя година и е била на фалит през 2012, тъй като това е било първия банков клон в Плевен, тук са правили пари. Затова ще ви заведем в подземията да видите какво е. Са ги захраняли парите. Ще ви да имам памет. Добре, снимам 2 минути. Прекрасно. Чуваме кучета пак. Чуваме кучета отново да лаят. Ти палката взели, бе? Да. Добре, взели сме една палчица, неговата. 2 електрошока. Следващия път сме с кучегон. Чуваме някакви хора. Чуваме помеждуто някакви хора зад нас. И може би са цигани, затова ще внимаваме. Защото тук, по принцип, чайте малко, по сребял ден може да има и наркомани, ма не се знае нищо. За момента ти извади палката. Някакво да вада. Моят електрошок е зареден напълно. Всичко е точно, обаче тия гористи местности са си ебали майката. Тук нататък е панорамата. Нататък е панорамата. Това се води тук под мъртвата, дето. Не под, до мъртвата долина. Тук обаче мерише много странно на мърша, брат. Да, между другото. Тук се вали кучета, котки, хора. По-големи. Сградата просто е унищожена от вандализъм. Вътре има графити, всичко е с почупени мазилки, изгорена е. Много неща има да ви покажем и да ви обясним. Чуете, че си е бал. Тук вече не проходим. Путата майчина си е бал. Това какво е? От тук трябва да минем. Това какво е? От тук съм минал за сградата. Тя тук ли? Да, тя е тук. Така, с Васко ще се върнем след малко, за да мога да мина през тази дупка. И айде, сега ще доем. Спирам. Така, аз влезнах, сега чекаме Васкича. На мен ще ми бъде малко зор. Него ще му е доста зор, между другото. Ама не баш. Като го гледам. Ой. Тия микрофони съм ги зареждал бая време. Значи ще се да видим някой вътре.
0 на 100, предполагам, може да няма никой. Спокойно, дай внимателно, няма се приближи, дишай. Давай. Зора ми е. Мало си. Ой. Добре, аз продължавам да снимам напред. Тук ако някой ни подгони, просто през дупката ми. Ба, майна, тук е бах ти якото. А, Това ли е? братле. Това тук е сградата ли? Да, това е цялото. Тя е голяма. Тук е някаква дупчица майна. Тук пък има стъкла, копеле. Трябва да внимаваме заради шибаните стъкла. Както винаги навсякъде ще има стъкла. Ние предния път идвахме, както знаете, от предишния епизод. Чай ти си ебал майка. Тук навсякъде се стъпва в стъкла. Ти си извади електрошок, ма не го пускай още. Тук ли? Копале, бах ти якото. Нищо май не се е променяло за сега, като гледам. Извади си електрошок тук, защото не се знае. Кога запали? Ние сме горили преди. Това беше, тук имаше гуми. А ако продължим само направо, сме за подземието. Тук нагоре какво има? Нагоре са обикновени стаи и етажи. На къде искаш да ходим първо? Предлагаш. Тук има някакви сгради. Тук има някакви стаички. Шан майна. Това е било баня тук. Това не може да се види. Тук е малко майка. По-удобно ми е да държа микрофона. Бах ти якото човек. Тук има баня. Ей, йоу! Това някой го разлял наскоро. Я чек. Не, чек. Да, това е нещо. Това е разлято Това преди няма идея един-два даже ден. какво е. Това тук на 100% е разлято преди един-два ден. Ба, тук между другото някакво много странно човек. Тук е много студено. Тук отвънка, брат, е някакво супер студеното майна. Но вътре няма никой. То, ако имаше някой, ще се чува. Ще заобиколим сградата от другата страна, където се вижда панорамата. Да, 3 етажа е сградата. Какво пише? Входа. За свине е забранен. Демек, тук са едва ли... От вандал са. Сертифицирано по BDC N Клон. ISO 9002... да, ето 2000-та година е почнала да бачка. Клон Плевен. Първият банков клон. Само вижте не за какво е заприличала сградата, човек. Там горе на покрива в други влогове сме... Те са били, аз не съм бил, защото... Просто седам с вас кича за разнообразие, защото няма с кой друг да идем. Искаме да покажем изградата отвънка, между другото, защото ако напишете, например, в Google, нищо не ви излиза отвънка, нито пък отвътре. Трябва да, ако искате да видите, трябва да пишете тук името клон Плевен. То се води БДС. Да. Българско държавно стопанство, ако не се лъжа. Може да се лъжа. Не знам, не съм сигурен. Нататък май няма ограда. Ограда Сега ще видим. С вас, че просто сме решили просто да дойдем. Първо отвънка да видим. Лятно време да видим как ще се строи, дали ще има някой нещо по-интересно. Има май ограда, да, има. Най-вероятно има. Има ограда. Има, да. Тук в тази сграда много хора не идват, така или иначе. Ето, само далече хора... да видите обекта какъв е, но чакай, че те са за... Само хора от Вандал с Плевен идват тук, най-вече. Случайно само да ви информирам, че ако нещо стане да ми прекъсне клипа заради паметта, ще започна втората част на видеото от Андроида. Ще се вижда малко размазано, но обаче... тук има портал. Тук явно е било охраната. Портал, да. Портала, тук е по-лесно за прескачане. Портала е отворен, преди не беше отворен. Интересно. Тук е по-лесно за прескачане, между другото. Тук е дори отворено. И минават коли, между другото, тук. Ако не си забелязал. Какво? Да, тук е пътя за... Елате отвънка да ви покажа. То някакво има и гуми, между другото. Ама добре, ай, ще да покажем на хората малко. Ей, йоу! Има и гуми. Какво е ставало тук, майна? Братле, тези гуми преди ги нямаш. Си нямаме да представя за къде. Вижте, има гуми навсякъде тук фърлени. Този път си нямаме да представя за къде е. А това преди сигурно не го е имало, защото... Тия гуми, това са за някаква спортна кола. Скоро са изфърлени тия гуми. Нататък има път, който води към някаква кула. Нататък това кула е това. Тук мога да има измими. Нататък е пътя за Ловеч. Така, Васко, аз викам да се връщаме към сградата и като влезем... И после на другата, втората част ще покажем на излизане от другата страна, да не цялото. Сега, за малко ще паузирам, за да можеш с Васко да тръгнем към подземието на самата сграда първоначално, там да почнем, после по етажите
И ще разгледаме цялата сграда на 2 часа или на 3 клипа и ще го видим. Така че, да, след малко се връщаме. Така хора, влезнахме вече в самата сграда. Оу, what? Ба, тук много стойно обаче. Опале. Ехе. Тук мирише много на застояло обаче. Да. И ба, тук какво яко маняк. Това първият етаж. О, да. Само знаете, че клипът тук на Android на iPhone няма да е много дълъг, защото ще прекъсне. И затова ще превключиме към Android след малко. Пак има някакъв изход. Тук е паднала стената, са е гътнали, както виждаш сам. Насам какво да видите, то почти нищо няма. Тя сградата явно като гледаме доста почистена. Тук нещо има ли? Тук преди не беше така, Тук има от тръби, топлофикация, да, абсолютно всичко има тук. Това нямам идея, а? Тъй, че тук малко една е вода, братле. Сеш са майна. Вътре в сградата почти нищо не останало, всичко е разграбено. Това е човек. Майко мила. Крави, Не, то някакво правим нататък, да я ходим към подземието. Ако искаш директно. Да подпра добре. телефона някъде да извадиме нещата. Ето какво има. Добре, да я заобиколим от другата страна просто. За какво като трябва да ходим в може подземието? Да, да, Подземието е тук. да видим отвън. Ела ти пока подземието къде се минава, защото от тук се минава за подземието. Васко, Втория етаж ще го гледаме. Васко, Стой бе, човек. Васко, за подземието се минава от тук. Ела ти пока откъде? Защото ние, не от тази, а от там се минаваше за подземието. Трябва да се мине от тук от сградата, защото от другата страна няма как. То няма вход. Така, сега ще му покажа откъде да се мине за подземието. Брат, какво четеш, бе? Който и да е. Help, Western Money, Union Transfers. Някой това преди го нямаше, това някой го остава. Значи си идвали още хора. То това е ясно, че са идвали още хора. Мисля, брат. Сеща се. Така, сега, дами и господа, отиваме към подземието. Ти си приготви електрошока, ще си спусна фенера. Така че, натам сме. Memories. Че само да видя къде е фенера, брат, големия. Защото с големия фенер ще вършим работа. Тук няма нищо. Че да не засечем само някой човек. Тук са написали, това отскоро бункер. Това са го гътнали наскоро, защото това преди го нямаше. Бункера на там. Бункера, да, бункера там. Това кой го дръскава? Топли банички, лески. Вой, маняк, това как ма стресна. Брат, тази лентичка как се мърдаше, човек, мислех, че има някой вътре, братле. Насякъде са драскали, че бункера надолу. Не. Майна. Ко правиш там, бе? Тук са идвали от Вандалса. Ти пък ще използва Вандалса, бързо. Така хора, сега сме взели фенера, то взимай си това, бе. Виж тук е. Ай, сега сме надоле. Майко. Вади фенера, брат. Хора, сега влизаме тук долу, обаче следното, което ще направя, за малко ще паузирам, за да може да се оправим и ще се включим след точно една минута. Добре, гайс, влизаме в бункера. Така Васко свети отзад с фенера. Аз ще включа моя. Моето, брат. Осветих цялото подземие, въй майна. Остат тук е. Я чайте, че тук малко си бал майката, братле. Маля. Ей, йоу. Има нещо. Това преди имаше ли го тук? Имал го е винаги, бе, ай, слизай надолу. Ба, маняк, стига, бе. Ти знаеш какво е уникално тук надолу, бе. И пак ви предупреждавам, ако случайно клипа спре, ще го пусна от андроида. Ей, йоу, бах му майката, човек. Бай нататък се вижда. Не ми си в очите, бе, Кенеф. Какъв яко. Тук има някакви. Абе, тук да не би да има сод, бе.
Чувам някакво пищене в ушите. Не, това не е някаква птичка. Не, няма сот. Абсурд. Че тук всичко си е бал майка. Йоу, копале. Тук някой е бая стъпва обаче, между другото. Защото някакъв брат, чето няма стрес. Тук са били някакви неща. Чакай. Бах ти якото, брат. Адското майна. Аз продължавам към Васкича. Къде си, Васкич? Васко? Ами айдва насам. Чакай. Коса чутко е, брат. Коста тука е мой. Тия стаи бая са изгорени, брат. Тия стаи, викам, бая са изгорени. Тук още мирише на огън, обаче. Тук мирише от вратите. Бая, човек, майна гледай за какво ти говоря, луд. Лек, ти баш ли са, маняк? Ваяцкото майна. Чакай, че тук си бал майката. Ба, супер си е, не. Що бе, не е лошо. Чум някакво звънение в ушите, ама той не е толкова ме слушате, ще изпищи, брат. Мисъл. Шпек, айва насам, бе. Стой, бе. Че ви е тази стая, кой има тука? Тук цяла май почти нищо интересно няма в тази стая, брат. Какво да си говорим? Ама изчислителният си изчислителен. Какво е така? Мисъл, маняк. Аз тук си разглеждам, Васкиче е зад мене. Паднал ти е това. Паднал ти е това на микрофона. Кое, бе? Топченцето отгоре. Къде си го загубил? Де я знам. Що си го загубил? Второ имаш ли? Хора, връщам се след кратка пауза, че това пак направи нещо. Пускам клипа отново, защото Васко нещо направи с микрофона. Така, а там няма какво разглеждаме, тук няма какво да се разглежда, идвай с мене насам. Ма само внимай се не прибиеш тук. Това... Тук май са държали парите. Давай. Я чакай. Маняк. Бати кружката, човек. Тук всичко е изпотрошено, изпогътано, всичко си е бал майката. Пили са монстъри. Което е? То няма нищо. Бате, изпогътани шкаф, всичко обрано е, човек. Вай. От някъде чум някакво шущение. Това надявам се да не е аларма на сот, защото ще си ебе мамата. Възможно е да аларма. Тия стаи тук няма какво гледа, тук всичко муха майна. Брат, тук е запалено и смърди ужасно, ара изведа. Има легло, what the fuck, man, йоу. Копале, бах ти якото е майна. Адското, човек. Тук е в тази стая, Значи, просто ви казвам, това е едно от най-яките неща, които съм правил през живота ми. Това го чувам, това звънтение в ушите. Стига, брат, и баш ли ми са, което е. Братаре, идвай, бе. Идвай, че тук бати смърди ужасно. Брат, идвай насам да разглеждаме, аз си иба. Тук някакво спре тази стая, защото смисъл, брат, сеш се. Бил това поддръжка. Някакъв хуй. Някаква хуйня. Аз тук предния път смисъл извахне. Стълбичка майна. Чайче. Някой се е спикал. Кой е ти каманяк? Има ги всякакви тук. Копеле. Василе, къде си, бе? Васко! Чакай малко. Стой. Тук няма нищо, брат. В смисъл, тия стаи
Се бах тишаното. Мамо, Васко, като замокни направо, се насирам, честно и кам. Чай да ми падна само в тази вода тук. Копеле. А то това било от фенера, бе, брат. Аз ще чуя откъде да аз. Май, маняк, тук е адското е лек. Мисля, гледа за кой ти говоря. Бруталка е, наистина. Каквото да си говорим, тази сграда просто едно време не знам какво е било тук. Подземието тук е било. Тук са произвеждали парите и нататък. Чай да ми падна само в тази вода ми излива. Тръби как издържат още. Чакай малко! Ела насам! Охо! Чай се оглежда назад, че си бал майката, аз тук нищо не виждам, човек. Тук явно са някакви били генератори, братле. То някакво друго. Фенера му остава 91%, между другото. Остави нещо, имам чукче, ще нападам чукчето. Охо, че да видиш. И тук най-вероятно също са правили нещо, защото, брат, маняк, вижте. Има някакви системи. Копеле, това не мога да се дигне, май. Това дига се, бе, ма няма нищо отдолу. Тук явно, ето вижте, чай сега. Моносхема по ВК на... Не, на схема на врати. Тук е било за водата. Да, това от фенера, това идва. Васко! Пуста панар, къде замина, бе? Я чайте малко. Васил ме остави само в подземието, еми шанс, братле. Аз си влизам, да си разглеждам маняк. Докъдето ми е кеф на мен на хуя. Тия стаи даже нямам представа за ко са били. Гледам неки тук тръби майна. Бах майката, човек. Той един микрофон най-вероятно трябва да е прекъснал. На Васил микрофон е прекъснал, само моя остана. Защото реално той няма такова. То нататък няма какво да ходя, защото много дълъг ще стане клипа, няма да имам време да снимам. Тук няма нищо интересно, всичко се разпаднало. Перфектно. Сега чуете малко. Така, и е тук е имало нещо. Обаче не знам точно какво е било. Тук е имало някакви ечета, здраво ли да се стъпя на него? Чай сега. Опалянка. Така, перфектно. Тук има някаква стая, брат, тук не съм минал изобщо. Копале. Тук си е бал майката. С извинение, че говоря глупости, обаче, човек. Такива скрити помещения, които не съм обиколил в предишния клип, да се върна заради вас в това помещение. Просто ма кара да се радвам, човек, да се чувствам горд със себе си. Някакво много супер шано е майна. Тя зеленя с вода, тук всичко, ето двигатели. То няма какво снимам тук, тъй че се изнася. Обаче къщи от минато и... Охо, чакай. Чакай, спокойно. Нататък няма какво правим, тъй че се изнасяме към Василчо. Сега най-вероятно артиста ще ме стресват, някъде ще получат тук някоя болест. Сопа изчезна навън. Ще те пълна путка и бах ти на срания. Аз ти чувам, за да го търся, то си го френ, защото някакво правя тук.
Не, бе, нищо е. Дичай. А ти що седиш тук и не си долу с мене, бе? Соп. Що ти казаш, че съм болен, защото... Баско няма да бъде долу, аз огледах каквото гледах. Сега от тук минем за това помещение. Маняци, ако останете до мен на края на видеото, 25 минути го снимам заради вас. Просто съм благодарен за всичко. Плюс той, тук някой е идвал, защото първото, което той го нямаше преди. Дори онова. Животът е пълен с фалшиви хора. And in the end, we are strangers again. Тук хората си рисуват с преве. Take me back to the night we meet. Даже чета на английски, пак не го разбирам, маняк. Значи, маняци, 26 минути видео. Това ми е най-дългото видео в всички YouTube канали, които съм имал през живота, защото имах много геймърски канали, тук няма нищо. Майчето съм имал, братле. Копале. Брат, аз като останах долу, къде е микрофона, бе? Добре. Отсвързал съм микрофона, ли? Я го включи пак, бе. Чакай, аз ще го включа. След му включи микрофона. Готово свързан ти. Долу като бяхме, беше в бункерите много страшно, много гадно. Между тук се казали, се шпили. Но това е главно. То някакво се види. Ела назад. Майка ми си ебал, че си е с такова човек. Ами то, гайс, в смисъл нататък някакво ви покажа причината, защото де знам. Имам много стъкла. Първото, това няма как да се мине тук, защото ще се разпадне всеки момент, когато го виждате на вашите екрани. Аз тук минавам през някакви лайна и стъкла копале. Елате от тук да тръгнем надолу. По-надолу не трябва да скачим нагоре. Тук музиката е временно изкуство, защото протича във времето, тя не е изобразително изкуство, защото не ми се чете, не ми се занимава, защото съм да разгледам. Тук са идвали много дръскачи с графити, помежду другото, гайс, защото сами, както виждате, просто е някакво, брат, много уникално. Сграда е хубава и красива гледка. Ами нагоре няма какво да се качваме, защото принципно аз съм предния клип сами видяхте. Просто съм дошъл за сето за разнообразие. Ето така за кеф. Едно клипче да снимаме. Просто да снимам едно клипче така по-дълго, да разгледате нещата, които не съм ви показал. Които хората не ги интересуват, просто това не било топлофикацията. Канализация, стълбите се разруха. Просто самата сграда в момента е в разрух. Изпотрошени са такова. Сега хора ще заобиколим и ще паузирам за малко клипа и ще се върна след малко. За сграда ако искаш, трябва да излезем, да заобиколим, да разгледаме отвънка. Що ви искам в бункер, бе, показва какво е, брат, то вътре смърдеше много грам, защото се палили. Вътре мирише на първо на изгоряло, второ мирише на мухъл. И в стаите, в които влизах, просто в сила няма се изкавле, защото просто много смърди. първо, че имаше, както видяхте, масло, растекло, сега е ужас тази сграда. От тук мога да ми им пръсте толкова. Значи сградата е изоставена точно когато са родили 012-ките. Това е една лойка, която мога да обясна. Е фалирало това. Фалит, защото фалирало бизнес и пари. тук има не мале какво си платят, ток, вода, глупост, цяла бала. Има и змии, внимайте ти. Копа, да верно, че аз тук не мога да се огледам за змии. Бат, между тук е някакво много... После мога излезнем на значи, път. буквално тук седно влизам в... Джунгата. Не джунгата. На покрива сте се качвали, май. На покрива, да, ама. Тук... Това се е разпаднало. Идва някаква кола. Чак се стресна, викам, че има някой тук, брат, ще да побегна с 300 надолу. А то верно има някаква кола тук. Мале, и то удари бронята. Лелей. Там има някаква врата. Между другото, как виждате на вашите екрани. Мога видите сами. Самата сграда просто отвънка, брат, е уникална гледка. Това нататък май няма. Тук мога минем да разгледаме. Защото тук не съм снимал. 30 минути видео, мале хора. Не мога повярвам.
Просто уникално, маняк. Съжалявам, че през цялото видео говоря. Извинявам се за което, просто, нали. Много ще съм благодарен, просто ако се абонирате с камбаната и лайкнете това видео и коментирате, просто човек. Това преди го май го нямаше или аз сега го забелязвам. Това даже не знам и какво е било, брат. Нямам. Искам да кажа да много, като идвате много да внимавате. Защото самата сграда... Само дете е паднала буквално преносен смисъл, реално. Тук Така. има някаква външна туалетна или вход на бункер, да външен асансьор. Да, Или това там, също. по-точно не знам. Тук не знам дали ще Ще мога заобиколим, защото тук е дива джунгла. Дай ми име да се връщаме по ония другия път, ако искаш. Тук оттам. май... Оттам, Еми, гайс, аз мисля да се връщаме с Васето, защото някакво справи, реално. Ние обиколихме цялата сграда, експорнахме откъдето можем. Е, тук тя е на 2 етажа в тази страна, а другата е на 3 етажа или 4, ма не 3. Едната част е на 2, другата на 3, да, на 2, другата е на 3. Подземието е само с един етаж. Някой беше казал, че имало минус 2, обаче е лъжа. Поредната лъжа, в която мога да чуя. бункера, де са държали парите. И с една грамадната врата. Значи за цялото лято гоня поне 150-200 абоната, защото това лято ще се разцепим от влогове, клипове, направо, бабе, чевичко става. Също така препоръчвам, като идвате да имате поне фенерче задължително, не на телефона. Фенер, електрошок, нещо да ти спре, защото тази сграда... И първо да минете от страни, да слушате дали има някой вътре, после, защото не всеки има и най-различни там хипни ремонта. Абе, Дето мога да всякакви стане някой фал. Пък ако срещате хора от, нали, от Вандалса, нищо няма как не. Ако сте от Плевен, разбира се, нищо няма. Като обаче, ако сте... Ако идват тук да рисуват ЦСКА някакви графити, ще ви бият. Ако има хора. Да, реално. Просто Тук самата ще сграда е приключим порутена влога, от времето там и... на пътя. Най-добре, там на пътя да приключим влога. Хората просто са решили да влеят и вътре да изпотрошат всичко, вместо да влеем в здрава сграда и да експорнем, трябва всичко да изпотрошат, като е било изоставено. Това ще бъде втората част. А то реално собственика наскоро беше идвал, не знам за какво бях паркирали тук 2 коли. И какво ли още не. Бяха вързали тук отпред това, тук си го пише буквално, ето вход за свине за върне. Да, то си го пише човек. Смисъл. С първия сорт 4 етажа. Гайс, Сега ще тръгнем нагоре към спирката. Сега че ме нагоре просто да се разкараме малко, защото някакво справим. Това беше сградата като цял хора. Тук ще приключим влога отвън, но задължително ви препоръчвам, като идвате да си носите поне фенерче задължително. Пак го повтаряме заради него, защото малко, нали, така. Поне фенерче си носете. И Ако внимайте, това видео... ако минавате оттам долу, нали, където е пътя оттам, има ограда, така, има и кучета. Да. Ако това видео, хора, стигне колко лайка, вас колко лайка да стигне, да направим втора част в ядрения? 15-20. 15-20 лайка събере ли това видео, даже може и по-малко, както решите. 10, айде. 10 лайка, примерно кажи, защото каналът не е много развит. И 2 поне Ще нови влеземе в ядрения, ще направя втора част, по-хубава, с по-хубаво качество, и с още хора. с микрофоните, с фенери, с всичко, подземия, етажи, всичко ще минем. Заради вас специално. А там е по-опасно всъщност, защото там е повече хора, има хипта, някакви сатанисти има. Сатанисти има. Има обърнати кръстове тъпчи, ама да. Мисля, това да е края на самия епизод. Най-вероятно ще бъде на 2 части. Ще окача на една част това епизод, защото вече снимам 33 минути. Казвам ви, съберете поне 10 лайка и 1-2 нови абоната и ще отидем в ядрения пак. Може си вземем ротив спре за по-голяма сигурност там и нещо друго там. От Да, оръжейния магазин. Доставки, ние като сме такива нисички, ще им помислят за някакви, да знам. Това е, слънцето почна да бие в нас за жегата, сега ще отидем да търсим от някъде да намерим изход. Тролей. Какъв тролей, бе, ти от ли си, бе? Сета, какво ще се разберем. Мисля, това да е края на видеото. Ако е така, лайк, сабскрайб, коментар. Гоним ги. Гона 150-200 до края на лятото, защото ще има много яки видеа лятото. Зимата. Идвайте, разглеждайте, хорете където поискате. В смисъл, къл не ви дам, не съм ви родител. Просто е тъпо. Чечо някакви хора. Добре, това е край на епизода, стига да не се бавим тук, това е другата част, тук където съм мога да се минава за, нали, самата сграда.
Ма не знаем толкова къде води, така че минете от другата страна, където... Ние сега ще имаме къде ще минем, защото си е бал майката и това е страшна жега и слънцето бие право в нас. Продължаваме просто напред, лайк, subscribe, това от нас просто някакво да кажем. Еми, това бяхме ние Explore YT, ние с няколко човек сме в самия канал. И това беше от нас и айде, втора част, ядрения, ще видим да рискуваме. Айде, peace out.